Добро утро! Ето ни нас, минахме коледните новогодишните празници. Всичко беше наред, с изключение на това, че нашето дете Димана имаше 3 дена температура първо, после избиха афти по езика, бузите, гърлото, най-вероятно херпангина. И както вече се възстанови, венците бяха подути, зачервени. Трябваше да минем на бебешка диета, всичко пасирано, пюрирано, за да може да хапне. Бебешка диета, мамо, се носи малко бебенце, без зъби, не можеш да ядеш и едва се хранеше, не можеше да дъвчи нищо твърдо. Вече венците са и добре. Тук има още малко афтичка останала. Венчетата са и белички, вече не са толкова оточни. Виждате си зъбите, покажи езика. От езика беше обложен, дай малко, задържи мамо. Има тук малки следи от афтички, те вече не се виждат. И сега какво следва? Опашката на болестта. От нищото започна се едно да кашля. Имаше сополи, Димана, покажи. Духай. Няма сополи, но предполагам, че нещо назад работи, затова се включваме пак с нашите промивки. Физиологичен разтвор с спринцовка. Тази спринцовка, да обясня на всички, понеже много ме питат, е обикновена спринцовка, закупена от аптеката. Това силиконово накрайниче е купено от китайски сайт за стотинки. Може и без него. Преди да го купя, ползвах спринцовки от Норофен, от Панадол сиропите. Има и специални бутилки. Важното, които се продава в аптечната мрежа, ще пусна линк. Важното при промивките е първо носа да е отпушен от двете нози. Покажи, че дишаш. Точно така, отпушен. Физиологичният разтвор е леко затоплен. Затопляла съм го на микроволновата фурна и съм сложила мъничко сол. Поръсих допълнително да стане леко хипертоничен разтвор. Мамто, тогава ще стине пробивката. Няма, почваш, правиш и да видим дали ще си покаже нещо. Искам да кажа нещо. Кажи. Майка ми днеска ще ме гледа, а тати ще дойде на обяд. Добре, ето вижте как говори носово. Уж няма сополи, а носово и започна да кашля. Между другото за кашлицата съм ми дала, разтворихме едно АЦЦ прахче и давам синолан сиропче. Аз разбърквам самаха Прахчето. Прахчето го изсипвам, го разбърквам, опитвам с мазичката, пак бъркам, опитвам и като ми хареса го пия. Добре, значи навежда главичката, диша през устата и излиза влиза от едната ноза физиологичния разтвор и излиза през другата. Важното е не се духа носа непосредствено по време на промивка. Ако се издухва съвсем леко и бавно, всичко трябва да става така, че да не се увеличава налягането в носната кухина, за да не отиват сополите, инфекцията в ушите, посредством Естахиевата тръба. Айде, мамо, пак. И така няколко промивки, да видим дали ще излезе нещо. Диман, че малко по-чевръсто, мамо, че стана много дълго видеото. Искам после да го изгледаме. Да, после ще го изгледаме. Виждате, няма нищо страшно. Лекичко, мамо, лекичко, не много. Особено при малките деца, колкото са по-малки, толкова опасността инфекцията да отиде в ухото, да се принесе е по-голяма, но това действа чудесно. Диманче, хайде, мамо. Има нещо, но нищо притеснително, но за всеки случай ще направим тази промивка. Така, прекъсвам за малко. И после ще ви покажа този път как слагаме сенсиал капките. Кои? Ще видиш, мамо, нови капки, които са много хубави и не пощипват, ако има възпаление на нослето. Ето и нещата, които ползвам.
при нея сутрин и давам, разтваряме, както тя отбеляза самичка, АЦЦ, едно прахче от 200 мг. То съдържа една от моите любими молекули, ацетилцистеин. Тя я има и в спрея за нос Флоял. Много ми харесва, защото при гъсти сополи, при гъсти храчки, ако има, разтваря много добре жилавия секрет, като разделя едни дисулфидни мостови между аминокиселините, съдържащи се в секрета, и го втечнява. Това съм го обяснила много добре при един пост за кашлицата. Мога да ви публикувам линк след това. От няколко майки ми споделиха вече, че този спрей Флоял им щипел повече, включително те са го пробвали на себе си. Аз също има леко пощипване за мен, но това е индивидуално. Детето е на 4 години, търпи го, няма никакъв проблем. Но след това открих и капките Сенсиал. Пак една майка ми сподели за тях и те са за новородени. Съдържат колоидно сребро, както и Флоял спрея. Нямат ацетилцистеин, т.е. АЦЦ вътре. И за това и двата продукта се ползват максимум 7 до 10 дена и след това една седмица почивка. Заради колоидното сребро. Да вметна, че шишенцата са им тъмни, защото колоидното сребро се окислява и спира да действа при наличието на светлина и топлина. Аз ги държа след като ги отворя в хладилника. Но не е задължително. И сиропчето Синолан, то пък съдържа друга моя любима билка, Андрогафис. Имам и на капсули за по-големите. За детето, по-голямото дете, сина, и аз пия Андрогафис. Мъжа ми не мога да накарам посмъртно да пие каквото и да е, ако не е съвсем налегло и да не може да стане. Моите любими витамини Alive. И това са, ако има стомашни проблеми, пробиотик, пак на Nature's Way. Сега за пръв път ще сложим от Сенсиал капките. Като цяло предпочитам за по-големите дечица под формата на спрей да слагам нещата, защото детето е изправено, много по-лесно се нанасят, разпръсква се спрея. Този е гелна форма, което означава, че се задържа по-дълго върху лигавицата. Но когато е спрей, се постига по-голяма повърхност върху носната лигавица от лекарството. Докато капките някой път се стичат в гърлото, но аз ще ви покажа как ги нанасям, така че да не става това поне по-малка степен. Отиваме към детето. Здравейте всички! Готови сме да сложим капките за нос. Желателно е под раменцата на детето, то трябва да е в легнало положение, да сложим възглавничка или може да се облегне на нашите крака, за да може главичката и нослето да са назад. Хайде, Диманче. Не на краката, мам, на възглавничката, за да ми е по-удобно да снимам. Така, носледството е назад, слагаме капките в горната част на нозата, ето там, и върха на носа натискаме леко назад. Така не се стичат директно върху гърлото и отива. Диманче, мамо, моля ти ръцете. Пази ръцете, за да ми е по-удобно. Да. И не се стичат директно върху гърлото. Не мърдай, мамо, не мърдай. Без това ми е трудно и да снимам и да показвам. Ето така в едната, в другата ноза. Добре. Я кажи сега, на какво ми решат капките? Капките ми решат на ягодова близалка. Ама кажи ми честно, щипят ли или не? Не щипят. Не щипят ли, мамо? Не. Ще даваш ли пак да ти капим? Да. Добре. И в края на видеото искам да изкажа специални благодарности към нашия личен лекар-стоматолог, който ни даде насоки как да подобрим венците и да ги мием с мариля, с кислородна вода, защото даже не можахме да и мием зъбите с четка за зъби. Това е доктор Лилия Янакиева. Благодаря много и бъдете здрави! И тя е фея на зъбките. Да, маминце. Айде!
Чао, чао!